Телевизия Европа, свободна зона продължава, 28 март е. Човек ще каже, да, март, още има Р в наименованието на месеца, не се знае какво ще е времето, но нямате ли усещането, че вече лека по лека замирисва на какво? На море. Замирисва на море. А в студиото на свободна зона буквално ще се настани морето, само че във вида на едно литературно списание. Това ще бъде предмостието към вашите морски преживявания, които, надявам се, предстоят след успешните, победоносни и демократични избори за Европейски парламент, които са на 26 май. Ето го списанието, литературно списание «Море». Разгледайте добре как изглежда. То се издава в Бургас с средства на община Бургас. Сериозно е като обем, сериозно е като заявка за дълбочина и качество на творчеството. В този си вид и с този редакционен състав списание «Море» излиза от 10 години, иначе с кратки прекъсвания. Списание с наименованието «Море» е започнало да излиза още през далечната 1980 година. Годината на Московската олимпиада, годината на създаването на профсъюза «Солидарност», изобщо толкова назад и далеч във времето, че си заслужава да го споменем, само за да ви покажа какво означава традиция. Сега мои гости са Йордан Евтимов, който е литературен критик и поет, и разбира се Иван Сухиванов, който пътува специално от Бургас. Той е редактор на списание «Море», един от двамата редактори, другият се казва Росен Друмев. Ще си говорим за специално дори и за този брой, защото този брой е много особен. Той е женски брой на списание «Море». Авторките са само дами, и то между другото на високо качество: Екатерина Йосифова, Амелия Личева, Кева Апостолова, незабравима още от времето, когато беше главен редактор на списание «Театър», и така нататък, имена, които вие ще проследите: Проза, Божана Апостолова, Кристин Димитрова, въобще четиво, привличащо вниманието. Добре дошли! Добре дошли! И нека да започнем първо с това, безоблачно ли се развива и устойчиво ли стои списание «Море» в контекста на бургаската интелектуална публика? Господин Иван Сухиванов, да? Списанието излиза от 2009 с в този сегашния редакционен екип и общо взето нямаме никакви проблеми с... в смисъл, няма цензура. Така се каже, бургаският кмет Димитър Николов е като патрон на списанието. Той, така се каже, осигурява този климат да излизаме ние безпроблемно, като финансиране и като без никаква намеса в редакционната политика. Нали, няма. Тоест, ние имаме пълна свобода да публикуваме когото искаме и така нататък. Само да спомня, че Йордан Евтимов е член на Ред колегията, заедно с Светлозар Игов и Михаил Неделчев. Така че ние така получаваме от тях, така се каже, не методическа помощ, но винаги са помагали, поне в София, при представяне на списанието тук и там. А ние сме го представили къде ли не. Много пъти в Унгарския културен институт, в Перото. Искам да вметна просто по повод
имената на хората от ред колегията, Йордан Евтимов, Мишо Неделчев, Светлозар Игов, че това е мощен ресурс. Да, да. Това е просто... Вчера се видяхме с Светлозар, върнах му прекрасните книги, обсъдихме доста теми, свързани с литературата, и непрекъснато потвърждавам за себе си какво означава ерудицията за един творец. И какъв принос тези хора, наистина това е комплимент. А това, което казва господин Сух Иванов за 2009 година, това е годината, в която струва ми се, че имаше парламентарни и местни избори в Бургас. Тогава Димитър Николов стана кмет. Мисля, че местните бяха 2008. Или бяха... Общо взет, не, 2009 година ми е спомен за избори, защото имам така... Възможно. Средно. Няма може значение. Би, може би аз да кажа нещо за... просто да припомня, все пак нашите зрители не са длъжни да знаят културната история на България, че всъщност писание Море е едно от списанията през 80-те години на 20 век, което се явява място, където могат да публикуват авторите, които по-трудно могат да публикуват в издаваните в София издания. Това е, така да се каже, една типична ситуация за късния социализъм. И всъщност списание Тракия, издавано в Пловдив, списание Море в Бургас, не без участието на хора като поета Христо Фотев, който е в редакционния екип и през следващото десетилетие, през 90-те години, го и оглавява като главен редактор. Там именно излиза стихотворение на такива автори като Биньо Иванов или пък Есета, които по-трудно могат да намерят възможност да излязат централния печат. Константин Павлов. Тоест, ако говорим за ролята на старото списание Море, тя е много голяма. Защото малко по такива неприемливи текстове могат да излязат там. По, така да се каже, трудно може да ги забележи централната власт. След това обаче списанието мина през 90-те години, когато, знаете, с българската култура какво ставаше, като цяло разпад на институциите, на каналите за комуникация и така нататък. И в началото на миналото десетилетие имаше един проект, от това списание се направи нещо като рекламно-културно списание, в което да има повече за туризъм и за красотите на Черноморието, отколкото литература. Това просъществува за кратко, слава Богу, защото изобщо не е ролята на Море такава. И от 2009-та списанието попадна в ръцете на трима много добри литератори. В Бургас има немалко добри литератори. Това е един град наистина с големи културни и литературни традиции. Но списанието е било връчено тогава в резултат на конкурс в ръцете на господин Сух Иванов, на Росен Друмев и на Георги Ингилизов. Журналист и белетрист-маринист от голяма проба и документалист, впрочем, автор на документални филми, който обаче почина преди малко повече от година, и списанието сега се прави от другите двама. Попадайки в ръцете на тези трима литератори, списанието върна старата си слава, според мен. И сега, кое е особено важното, което искам да подчертая? Като кажем издавано в провинцията списание, обикновено си представяме нещо, което преди всичко се грижи за местните автори. Това, меко казано, не е така, ако човек е следил тенденциите в издаването, да. Обаче истината е, да, че не само Море, но издаваното от 20-тина години в Пловдив Страница, което де-факто наследи славата на Тракия, на стария монах Тракия, и други списания, например, има едно, което в Добрич издава Антимовски хан, и по-малко е популярно, но не само то, на няколко места в страната има списания, които, макар да се правят от местни хора, както в Бургас го правят Росен Друмев и Иван Сух Иванов, има желание и много често успява да бъде флагман на новата национална литература. Тоест, наистина да представи най-доброто. Как се измерва, между другото, интереса? Публиката свикнала ли е, търси ли го с очакване това списание? Значи, тук специално го търсят в София, в български книжици. Тук го търсят. Понеже
често от български книжици се обаждат, пратете списание, защото питат хора. Да. Има си софийска публика, а те много държат. Някакси в града, в Бургас, непрекъсно се говори, че това е елитно списание и местните хора не могат да публикуват. Те го имат като бургаско. Аз това, нали, не искам да го сменя, че ние сме регионално. То беше регионално 14 години и стигна до ниво квартални поетеси. Само да кажа, че ние с конкурс го спечелихме този. Да бъдем в екип. А в журито пак бяха Светлозар Игов, Михаил Неделчев, Георги Константинов и така нататък. Много голямо жури, което в София се проведе тук конкурса. Имаше и други екипи. И тогава, нали, го спечелихме, защото най-вече Светлозар Игов така е натиснал в журито. Имало е неверие, че ние можем да го правим. Така, понеже това с първите две години очакваха да се провалим. Като... Резултата е, че сега това списание излиза три пъти в годината. Четвърти път има книжка «Алманах» на бургаските автори. Така че може да се каже, че има 4 издания годишно. В него излизат страхотни преводи на преводачи от цялата страна. Например, стихотворенията на Варлам Шаламов, автор, който не е познат на българския читател, като не беше като поет. Да. Излязоха в превод на господин Глишев, именно не, в море. На Глишев, на Първан Стефанов. На Първан Стефанов ли бяха преводи? Да, преди да почине Първан ги прати... Извинявам за грешката, но това е само един от многото примери. Значи на ниво преводи се стремят към високо ниво. На ниво българска литература не е вярно, че е затворено списанието за бургаски автори. Но просто редакцията им се стреми да избере най-доброто. Аз тук дори ще подчертая, че даже в това, което е женското, така наречено, списание Море, и е хубаво да отбележим, маркират се 40 тъжни години без Петя Добарова. Да, тази 40 години става от смъртта на Петя Добарова. С нейни стихове в... нека да го видим тук на тази така... Много особено не знам, чие е това решение, но аз го намирам за много находчиво. Дискретно сгушена, приятната, прекрасна поезия на Петя Добарова тук. Човек, който отгърне, ще го види. Пролет и тук нощ над града. А те са и пеят, от известни певци. Ма това е прекрасно. Петя Добарова, ето един пример на млада поетеса, тръгнала в творчеството си в Бургас, в условията на Бургас, и още тогава получила национална известност. Слава Богу, те си я ценят в Бургас. Има музеи на Петя Добарова. Правят се през лятото уркшопове, работилници с млади писатели. В Бургас. Има конкурс на нейно име за средношколци. Така че това не бива тия работи да ги пропускаме, когато говорим наистина за една културна ситуация. Значи Бургас не е град с славно културно минало. Не е вярно. Има си славното културно минало. А е град, който продължава това да го поддържа и развива. Но, така е, но той поддържа традицията, започваща от едно славно културно минало. Христо Фотев, Недялко Йорданов, дори Бургаския театър, който е легенда. Така че списанието наистина си струва да се потърси. Стари книжки от последните години могат да бъдат намерени в книжарниците също. В основно български книжици, да. В София така, разбира се, мисля, че в веригите също, като Хеликон го присъства. Хеликон го разпочва. Между другото, вижте, това е страшно интересно, обаче, гледай, издателският център като място на издаване може да бъде навсякъде, нали, в случая говорим за наистина особено харизматични, емблематични в културния смисъл градове, нали, споменаваш Пловдив, Добрич по някакъв начин е много интересен, Бургас в случая. И се прави продукт, който е
с две стойности. От една страна национална, високо ниво културна стойност, от друга страна с специфичния редакторски прочит на бургаските редактори. И това е страхотно богатство. Имаш национален културен продукт. Които редактори, и двамата в момента, Росен Друмев и Иван Сокьонов, са и художествени творци на много високо ниво. Да, ще си говорим после. Това не бива също да го забравяме. Тоест, в крайна сметка, ако някой зададе въпроса, тези, които са редакторите, те какво правят и пишат? Сега тогава ще го покажа. Една наистина прекрасна стихосбирка на Иван Сухиванов, Непревзето море. Браво, Сашо! Така е, когато човек е буден по време на работа, винаги реагира на време. Естествено. После ще говорим по-подробно за... Но ако трябва да се върнем към списанието, между спецификите на море, на които трябва да се обърнем внимание, значи ето на новата книжка е съвременната женска литература. 17 към 8, но кои са повече, поетесите или белетриските? Това ще ви кажа. Но това означава 25 авторки има в този брой. Поетесите са повече. Да, значи поезия от 17 авторки, проза от 8. Това е наистина много специално, но и предните книжки също винаги имат тематичен фокус някакъв. Много често в списанието има гост на море, широко представен с голям цикъл стихотворения автор. Много важно е, че списанието винаги поддържа преводен раздел. Винаги поддържа критически раздел. Значи много често говорим за това, че... Тук имаме едно много сериозно унгарско. Случайно ли е? Не, значи ни години наред сътрудничим с унгарска. Правихме предния брой, чисто унгарски брой. Три пъти вече правим унгарски брой. А в случая тези хора гостуваха с Джордж Сонди в Бургас. И правихме пленер там, на брега на морето. И аз съм много добри, едни от най-добрите унгарски поети млади. Не съм много млади, те вече 40 и нагоре. Едно от нещата, за които могат да завиждат много градове на Бургас, е и реставрираното морско казино, където има три, поне знам аз, а може и да са повече, големи зали, в които могат да се... Четири зали, в които могат да се правят срещи, работилници и други такива неща. Така че, когато гостуват някакви автори в Бургас, те знаят, че могат да разполагат с дома на писателя. Това пък е съвсем отделно място, което се знае от интересуващите се от литература в Бургас. И второ, могат да разчитат пък на широката популяризация на морското казино. В интерес на истината, такава културна структура, наистина не знам къде друга да е поддържана и е развивана в последните 10 години. Ама, знаете ли, той е много прав, господин Сухиванов. Обвърза устойчивостта от 2009 година с политиките на Димитър Николов. Ето накрая ще излезе, обаче, хвалим сегашния кмет, но истината е, че това се случило точно в неговия мандат. Това се случва, защото, вижте, в момента архитектурно Бургас задиша един много особен автентичен въздух, нали? Върна се към традиции, получи облик и съвсем по естествен път се контекстуализира вътре и възможност, пространства за такива неща, поезия, проза, да се говори въобще. Отделно има програма за подпомагане ръкописите на бургаските автори, там се дават около 20 000 лева. Всяка от пак година. От общината. Да. С конкурс съответно, нали, се кандидатства и така нататък. Така че списание море е по-живо от всякога, според мен. Да. Много се радвам, че бях поканен, след като аз съм най-младия член на редакционния съвет, на художествения съвет, след като години наред са били уважаваните от мен, мои учители и наставници, Светлозар Игов и Михаил Неделчев, че и аз в един момент бях поканен, но наистина вярвам в каузата на това списание. Еми, да, списание, което се издава в града за европейско развитие Бургас, няма как да не изглежда така, нека да отидем към новините.